Здравейте и добре дошли в businessapps.bg. В този урок ще ви покажа как да добавите бутон за новини към вашето мобилно приложение и съответно как да добавите информация към тези новини. Така, за да направите това, от бутона съдържание избирате таба Общо съдържание, който по подразбиране е отворен, и първият бутон горе е новини. Траквате два пъти или кликвате два пъти всъщност върху него. Той се добавя в лентата с вашите бутони. Централното работно поле можете да го видите тук от дясно на превюто, след което трябва да добавите съдържание към него. Натискате бутона добавяне на съдържание и отново имате възможност да изберете какъв вид съдържание да добавите. Може да го вържете към веб страница, към ваш архив. Персонално може всяка една новина вие да я добавяте. Съответно може да го вържете към акаунти, които имате в социалните мрежи. Аз ще добавя връзка към вебсайт, като искам да демонстрирам съответно вебсайт, който желая да натискам бутона импортиране на връзката. И сега аз тук бивам запитан какъв вид новини искам да има на този вебсайт. Нали? И аз казвам, че искам да има шоу новини. Тискам бутона ОК. Запазване на промените. Много е важно човек да не забравя да натиска бутона запазване на промените. И сега нека да провериме дясното работно поле. Ето нашите новини. Така обаче забелязвате, че не се чете текста много добре в момента. Затова това, което ще направим е да сменим подредбата на страницата новини. Отиваме на опции, натискаме бутончето, намираме меню за навигация, натискаме го и съответно тук можем да изберем от в случая 5 различни начина за оформление на менюто. Ето, аз избирам списък, който ще видите, че е най-подходящ. Натискам бутона запазване на промени и сега ще се визуализира вече, след като натисна бутона новини, по друг начин. Ето. Това са новините. Можете, разбира се, по ваше желание да смените и иконата от опции или пък да промените заглавието по познатия вече начин. Натискате промяна, избирате си предварително качения файл, виждате дали пикселите отговарят на тези, които ви трябват на вас и ето сменихме бутона. Това беше за този урок. Следващия път ще ви покажа как да добавите RSS канали към вашето мобилно приложение. Благодаря, че бяхте с businessapps.bg.